сега искаме да поздравим младоженците. Валио ще каже какво да пееме. Валио, ти си брат. Какво искаш да ти пеем? Какви песнички желаеш? Хабиби на цигански. Специално Валио, младоженците поздравят всички гости, които го уважихте с песента Хабиби Романес. Да продължи специално за всички вас. Да сте живи и здрави. Пашане ходен, ана ти думас, хапандо ти вас, токи генам, садсо генам, айде генам. Благодарим за жичета на Пепи. Поздравява Симона. Синона. Симон и Сахамо да са живи и здрави. За Валио и за Габи. И също за жена му Реди и за Пепи, патрона, и за неговите сватове да са живи и здрави. Да играят тук на дансинг един кючек. Гагам, гагам. Един кючек, гагам, гагам да забавят на дансинга. Сватовете, Пепи, Пепи. Мерси, брако, моля да си живи и здрави. Вътре има едно Ауди плотинска регистрация. С дълъг 18 карта. Моли малко да се стегне и стегни колата малко, че пречи там нещо. Хайде, колега. Това е само колега. Check it out.
сватовете, който казва, че и двамата са му братя, специално за Николай и за всички гости, които водихте на лъжиците. И ключека продължава специално за двамата сватови от вашия брат, от Николай, за вас специално. И до домо. Сега сватовете могат да се вземят малко да се хапнат, да се отпочинат. Чо бъде? Изборили са, брат? Спокойно, днеска ще е тъй, брат, няма как. Така е днеска, няма къде. А ние продължаваме. Приятели, приемаме поръчки, кой каквото иска да се каже. Днеска е момента. На ваше внимание, мой приятел Николай поздравява всички гости, своите приятели, за всички германци. О, има ли германци, бе? Много германци, бе. С моята песничка "Не искам пари, не искам злато, искам да забирам Берковица, Каймоваро Кер". И специално за Николай, който е тръгнал сам. Пепи предочетно го изпрати и той е целял до сега без никой друг да му помога. А всички отиват германци ги приемат. Сега вече няма да ги приемат. Не знаеш вече, данъци ще искат там. Сложно става, брат. Да, няма проблем. А сега специално за всички гости от Николай и моята песен "Ми не искам пари, не искам злато, искам да забирам Берковица". Николай поздравява своята жена Сабина и своите деца Ради и Елена. Нека да са живи заедно, брат. И всички да знаят, приятели, че не е хубаво Германия. Не е това, което се вижда. Аз го казвам. Германия, аз работя и се мъча. Тежко е, майко, много е тежко. Гледам децата само по месенджера. Не искам пари, не искам злато, искам майчице да се приберам от Берковица, да се замърна моята къщичка и да прегърна двете си деца. Да се